Ние сме капо, обаче кучето си фана един кефал. Как гледа, скървяса ли очите от това вампирясъл? Направо преби. Ето за тия хищници сме дошли тук в Гръцко, да пообяд ловим ей такива марлини, бебета марлини. Е, цяла кутия воблери падна в тази мини пещеричка, не знам как ще стигнем да ги вземем. Куче живее в камъните ли? Ей, не знам как да ми ръката ни не ми стига, ще видим как ще ги вземем. Какво не става ли? Когато средата на октомври се намирате на морето, е без значение има ли риба или няма. Просто се любувате на вятъра, мириса на морето и вълните. Ей, това е. Да. Т-образното вляво. Има един асфалт, като свърши асфалта, дясно черен път. Това на картата има. Първата риба, аз докато си стоя в колата, аз сега се разписа ферче. С бебе леферче. Хлебничко, но... ферче. От сърце. Айде, матка. Пиранята. Ей, какви зъби има. Като пиранята. Не бе, не, аз съм с тежка глава, бе. Ау, в окото, взе. Как, ама напъна като лаврак 5 кила с гана му. Това ни губе, нема те и за тебе. Ще му го дам. Ей, как починава пика. Правим по 100.
40. Направо ги пребих. Ами останаха 10-20 санта да фурва на другия бряг. Ти с GT Bio-то ли си? Не става. Аз пробвах с него с по-тая лайтърската, не става. Трябва да си някакъв джик. На кой? Знам, ти нали, ти ме отвори за тая. Успахме се като кучета, добре, че на съседите алармата звънна и ни събуди. Те са рибари. Групата на Здравко станаха като войници, звъна и алармата, и след 5 минути бяха в пълна готовност. Ние още малко се спомотвахме, ма така или иначе още един час няма светне. Въпросът е да няма гръци с дъни въдици. Ми да има, ще фърлиме един Джак Фин напречно и ще ги съберем. Леферчета? Да. А не бе, гледай му мутрата. Написано, какви сребърни е бати цвета. Леферче бе. Рахме, учетохме се. Виж, че се лефери бе. Свети е бати бати. Я ги пръсни насам. Май хващаме дубъл, поредния. Дано да е риба. Обаче май... Май е рак. Да. Още един. О-хо-хо, той е трофеен. Той е трофеен. Иска да среже фурокарбона. Това е по обяд. Така, най-голямата риба за деня. Ей, ана! Раци на спининг дабл. Хванахме, но попаднах на много интересна находка. На скелет от риба, който е дълъг поне 1,60 м само скелета. И по-интересното е, че черепа, който намерихме до нея, е човешки. Това са идвали карибските пирати тук. Човешки череп с 1,60 м костни от риба. Русалките съществуват.